момента вие сте с EBF събеседник. Единият от индикаторите за настъпването на кризата в България беше спирането на кредитирането от страна на банките. По отношение на ипотечните кредити през последните няколко месеца се наблюдава съживяване на пазара. Гост в студиото ни е изпълнителният директор на Кредит Център, господин Тихомир Тошев. Добре дошли. Здравейте. В нашото студио, господин Тошев, към момента колко банки предлагат ипотечни кредити? Всички банки в България предлагат ипотечни кредити и различни са условията, при които ги предлагат. Виждаме, че последните 2 месеца се появиха и телевизионни реклами, и изобщо реклами в медиите, така че няколко банки са по-активни, имат промоционални условия, намалиха лихвите през последните 2 месеца с около 0,3 до 1% по различните продукти, така че те са по-фокусирани в момента, привлекат повече клиенти, но всички банки в страната могат да ви дадат ипотечен кредит в момента. Може ли да тълкуваме засилената рекламна кампания на някои финансови институти така като вторичен ефект върху пазара, едно успокояване на играчите? Да, добре беше, че тя се появи, тъй като от част от потребителите остана впечатлението, че наистина банките не кредитират. А факт е, че те не са спирали да кредитират през целия период. Просто така малко лошо комуникиране на кризата и нейното отражение върху кредитирането или общото свиване на пазара и притесненията на хората накараха голяма част от потребителите да се отдръпнат и да не търсят финансиране през това време. Връщането в медийното пространство на рекламите за ипотечни кредити и така по-широкото комуникиране на условията по кредити в момента, как може да се получи кредит, за какви типове имоти, при какви условия, накара част от хората, които мислеха, че реално не могат да получат кредит и да купят жилище с кредит в момента, да се върнат на пазара и ние виждаме, че последните няколко месеца този пазар генерира един ръст между 10 и 15% на запитванията от страна на клиентите и те видяха, че в момента може да се получи кредит, да, при една по-висока цена, отколкото преди кризата, но пък затова цените на жилищата в момента са така значително по-ниски, отколкото бяха преди кризата и голяма част от мотивацията на клиентите в момента е точно това, да изтеглят дори малко по-скъп кредит, но да се закупят имот на добра цена и търсят добрата сделка. Какво е средното ниво на лихвите по ипотечните кредити? В момента ипотечните кредити в евро варират между 8 и 9%, а тези в лева между 9 и 10%. Това е един от параметрите на кредитите. Другия важен параметр е процента финансиране. Да, за сега на пазара могат да участват хора, които имат достатъчно спестени собствени средства, за да направят сделката. Колко процента? Най-често около 30%. Ако вие имате спестени 30% от жилището, което сте харесали, спокойно можете да получите кредити за останалите 70%, като за някои по-ликвидни имоти и за клиенти с доста по-добро финансово състояние, процента на финансиране може да достигне и до 80% от стойността на имота. Наскоро министърът на финансите Симеон Дянков заяви във Варна, че очаква едно намаление на лихвите по кредитите с 3 до 3,5% пункта, тъй като външният риск на страната е намалял с същите проценти. Това възможно ли е според вас? Това е едно добро очакване. Аз също очаквам да плащам по моя ипотечен кредит с 3% по-ниска лихва, но това не може да се случи веднага. Това е един дългосрочен процес във времето, в който и правителството трябва да даде своя принос за стабилизиране на икономическата среда, за излизане от рецесията. Така че, когато пазара озрее и предположи такива лихви и такова намаление, то ще се случи, но аз лично не очаквам, че това ще се случи в следващите няколко години. Тъй като, ако помислим, с 3% пункта бяха лихвите преди кризата. Нивата от 2006 година за лихвите по ипотечни кредити бяха около 6,25 до 6,5%. Но тогава пазарната среда предполагаше такива лихви и лихвите по депозити бяха доста по-значителни и всяка година икономиката реализираше доста сериозни ръстове, доходите на хората се увеличаваха. Така че аз мога да върна към министър Дянков пък молбата на нас, жителите и гражданите на България, нека нашите доходи, заплати, пенсиите на нашите родители да станат като средноевропейските и най-вероятно тогава и лихвите ще са ни като средноевропейски. Би било много добре. Надявам се правителството да работи в тая посока.